Въобще Евангелието е невъзможно за разбиране без тия две понятия. Съответно, това разбиране за покаянието и за връзката ни с Бога, която трябва да се излее в молитва, то не е само въпрос на някакъв регулярен режим. Да, ние ако наложим такъв регулярен режим, ще видим колко пъти ще падаме. Без налагането на такъв регулярен режим, да речем сутрин или вечер да се вмолим, ние няма да разберем себе си колко сме немощни. А не разбирайки себе си колко сме немощни, няма да разбираме и въобще и другия човек. Въобще не опознавайки собственото си падение, няма да разбираме и Евангелието. Или ще го разбираме само повърхностно. Само като някаква информация такава, която може да възпроизведеме. Без да сме я преживяли. Въобще. Ама никак. И затова този стремеж и към молитва и към покаяние ражда едно постоянно бодърстване над себе си, наблюдаване. Това е една непрестанна интроверсия върху себе си. Как се държа? И какво мисля? Виждам го той и го виждам, че той е лукав и че постъпва лукаво. Осъждам ли го обаче? Има ли у мен осъдителни мисли? Че той е лукав човек, че ме лъже? Имам ли себе си? И ако имаме наблюдение върху себе си, тогава ще видим, че да, в нас има много грях. И това е ежедневно. Ежедневно ни се случва. И това бодърстване върху душата ражда ни любов към Бога. Да очистиме себе си, да очистиме тези страстни привички, които са се формирали в нас от години, десетилетия. Да ги очистиме и да живеем, да виждаме Бога чисто, а и човеците, макар и да ги виждаме в своите им немощи, да не ги осъждаме. За това, че те проявяват някаква немощ и падат. Или някои, които дълго стоят в това падение. И това ражда както любов към Бога, да бъдем с Него чисти. Аз и Бог да бъдем в чисти взаимоотношения, така и любов към ближния. Да го обичаш този човек, защото просто и ти си също. И аз съм като него, утре също ще падна, утре също ще се сгромолясам и утре ще излъжа. То сега не лъжа, обаче утре ще има такива обстоятелства, които аз ще излъжа. Просто защото не си даваме сметка, че ние сме много променливи.